Всъщност, истинското, високото изкуство трябва да ни поднесе наистина сериозни, поетически светове, които да ни поведат в някакво пространство, да ни създадат други усещания, да ни донесат тази хармония, от която ние имаме нужда и която намираме само в изкуството. Това е сериозното изкуство. Разбира се, играта, закачката, пародирането, шаржирането са части от постмодерната епоха, но хипермодерният период, господин Иванов, осъзнава, че тази лека и повърхностна постмодерна игра не е достатъчна. Не е достатъчна и трябва отново да се потърсят сериозните духовните смисли в изкуството.